През 2022 година броят на убитите и ранените от вълци и селскостопански животни в Германия достигна нов рекорд – 4366, показва статистиката на Федералната служба за мониторинг на вълчата популация. Жертви на хищниците са станали 3778 овце, 260 говеда, 184 опитомени елени и сърни, 91 кози и 52 други животни. Година по-рано бяха регистрирани 3374 случая с близо 600 по-малко, отколкото през 2020. През миналата година са отчетени 1136 нападения от вълци, т.е. 160 повече, отколкото през 2021 година. Службата за мониторинг не разполага с данни дали и как нападнатите животни са били защитени, например, чрез заграждения, кучета и други. А според Германския земеделски съюз, новите цифри потвърждават, че досегашната политика по отношение на вълците е погрешна, тъй като е насочена единствено към опазването на селскостопанските животни, но не и към намаляването на популацията на хищниците. Ако това продължи, вълците ще се размножават безпроблемно, а това ще увеличи нападенията над овце, крави и кози. В свое изявление Фермерският съюз посочва, че въпреки мерките за защита, съжителството между вълци и пасищни животни е възможно само ако има ефективно управление на вълчата популация. Това включва целенасочения и навременен отстрел на проблемни вълци и цели глутници. Ако фокусът остане само върху мерките за защита на стадата, това ще доведе до надпревар с вълците, които стават по-дръзки и намират нови начини да нападнат животните. Освен това, обикновените защитни мерки не са приложими на места като планински пасища и крайречни диги.